Със страховити маски, силен тътен на чанове и нестихваща енергия, кокирите на Нови Хан прогониха злите сили. Традиция, която изпълва целия площад с малки и големи, чакащи да зърнат впечатляващите костюми. За Кирил Серафимов обичаят е наследство, което трябва да се съхрани и предаде на идните поколения. Синът му Калоян е само на годинка и още се плаши от внушителните костюми, но до година вече ще гони злото заедно с баща си. Преди 15 години започнахме да ходиме кукери. Нямахме нито звънци, нито костюми и започнахме леко по леко да си шиеме костюмите, да събираме парички и така се стигна от тук да имаме 30-40 дечица, които да търчат с нас и да имат хубави маски. А освен традиция, денят, в който джамалите тръгват по домовете за късмет, е празник, в който те показват плодовете на своя труд. Костюмите се изработват от естествени материали, от вълна, от губери, от кожи. Като минеш 30 км в селото, тежи. Като килограми не знам. Сигурно 20-30 кг тежи. Тежки са костюмите и на най-малките, които от сутринта обикалят къщите в селото. Много се забавлявахме, почти обиколихме цялото село. Да са здрави и щастливи. А на теб тежи ли ти костюма? Да. Изморен ли си вече? Малко да, малко не. За празника в Нови Хан се готвят дълго, както джамалите, облечени в тежки кожи, така и участниците в забавните сцени на площада. Булката честна ли е? Село обиколихме, честна е. Така, с забавления и шеги, жителите на Нови Хан отвориха вратите си за здраве и щастие през идните 12 месеца.